рода, като цяло, като структура, това се поддържа не само в кръвна линия, души от този род, които отново търсят на земята точно този ден. И натоварено по някакъв начин се предава традициите, която предава мъдростта, която се смешва в съвест по някакъв начин. Място в системата, както се казва. Включително уважение, благодарност към майка си, към баща си, за това, че се даром с уважение. Независимо какво ли причинила тая майка до баща. Да зърна, времето нарича на късната семейството, се дава от този хляб. Първо се дава на Бог, т.е. това се нарича Бог. Прямо на Бог. Защо? Защото тук не може да се случи нищо, това е и енергия, която не се дава. Всяко листов и когато ти разбереш това нещо, това способности, всички това е това са захар. Слагате ги всички сухите. Искате ли къде да се сложите те? Веселят. Условие. Всяка магия. Черна магия. Ето това е кърпата, която сме подготвили за вас. С тази кърпичка се покриват всеки и всеки може да измарширува с тях. След което, когато се опече една снимка, както се групата и после почва